Така, ето го и Minecraft Survival, YouTube, еди какво си, епизод 5. И продължаваме да копаем. Странен лак. Обликува ли? Готов ли клипа? Абе, чакай бе, той се качва, сега го пуснах да се качва, ти много искаш. Просто питам, бе. Аз ти отговарям просто. Ти просто питаш, аз просто отговарям. Дано намерим диаманти този епизод. Добре, вече обещавам ви, следващия епизод, който ще кача, вече ще е минигеймс. Колко хора са те гледали в себе? Първия клип има 6 гледания, втория 3 гледания, третия и четвъртия нямат гледания. Нищо. Аз няма да се откажа. Ще се боря като дивак, неандерталец. Не знам дали знаете, но кроманьонците и неандерталците са се водили такива интелигентни хора, но тези неандерталците не са били много интелигентни, защото не са можели да си сдържат нервите. Да, това ни го каза на моята любима класна. Сами искам да ти кажа, че всеки, който ни срещне по улицата и ни каже и ме пита, нали някой приятел или баба или баба на мой приятел пита коя ти е класна, и аз като кажа, че ми е госпожа Манчева, и те се казват голям късмет си извадил. Ехо! Глухия! Чувам. Добре. Нали разбра? Ние сме късметли. Знаеш един тапанар от... Не тапанар, ама гадина. Стига ме да виждаш пред първия си клип. Пред петия си клип, да? Един... О, Diamonds! Диамантити! Yes. Един тъпчо от айкидото вика, нашата госпожа по история вика история. Демек вика много е възрастна. Много е възрастна. По-добре, колкото е по-възрастна, толкова по-хубави неща ще ви научи. Нали? Защото те па се превземат много. Това се превзема. И ме нервира. И понякога ми идва да му откъсна главата. На тебе кой ти е любимия предмет? Мене ли? Да. Математика. Математика, география, история... На тебе любимият ти предмет е география? Да. Пази Боже, от такива като тебе. Значи география, история и информационни технологии, математика, български, не, по-скоро литература. Аз съм... И сега, искам да ви кажа, тези, които любимите им предмети са математика, не са зубари, защото, например, едно много готино момиче от айкидото харесва математиката и е любимия предмет плюс химията, тия два предмета, и е готина и не е зубър. Така че не си мислете, че тези, които харесват математиката, са зубари. Значи, аз харесвам математика, литература, български, история, информационни технологии. Тия са ми най-любимите предмети. География е след него. Защото аз викам, пази Боже, такива като него, понеже все пак на мен не ми е на първо място географията. Не знам защо, но просто не ме влече да уча къде се намира Филипополис или Никополис де Индиус ли какъв е там, или някакви такива.
Да, вярно, че по история ги учихме тия на Никопол или там какви са. Обаче не ме интересува, често казано много къде ще се намира град Сопополис, Дионисополис или там какъв си, в Гърция или той е в България, де. Ама не ме интересува, честно казано, къде се намира града с най-много гамени. Например, да го кажем така. И говоря пълни простоти и по-добре да млъкна. Да, къде си признава? Само те хвана утре в училище, ще видиш. Ей, ти ще видиш кой ще ти се случи на тебе. Ще имаш втори скъсан панталон. Чакай, майка ти да не вземе да ми види клипа и да помисли, че аз съм ти скъсал панталона ония ден. Че ще стане доста неловко. Аз само да си я излъгал, че аз съм ти ги скъсал, аз съм ти откъснал главата. Или съм я отхапал, или там, каквото ми е кеф да ти направя на главата. Така. Сериозно ли имам лопата? Ох, хора, мисля да не снимам на League of Legends. Не снимай, бе. Ти мълчи. Въпреки, че ако си гледам и си внимавам и си сверявам, нали, времето от бандикама, ще снимам, защото по 10 минути мога да снимам, тъй като не ми е купен бандикама, защото не смятам да рискувам да нямам никакви абонати, да си купа така бандикам. Той е колко е? 42 долара мисля, че беше. Да си купа и така бандикам, никой да не ме гледа, аз да се откажа и да си стоя си купен бандикам, така парите да съм си дал на вятъра. Не е ли така, господин Dangerous? Благодаря, господин Ликола, така е. Ох, колко си ограничен. Милата ти главица колко е ограничена. Хора, виждали ли сте костилка на Джанка? Явно, мисля, че повечето от вас са виждали. Неговия мозък е по-малък. Кой бе, на Джанката ли? Твоя. Бъбъквай, бе! Твоя акаунт е пара зле. Твоя акаунт е на последно място. Никой не да я гледа почти. Ти на един клип имаш 2 гледали, бе. На първия имам 6, а на втория 3, бе. Ама, че нещастник. 3, какво толкова? Имам и 2 сабскрайбера, мама и тате. Да, нормално те сабскрайбера, те са ти родители. Ами така е колко. Твоите родители, ако си направиш профил, ако почваш да снимаш, няма се сабскрайбнат, защото правиш много тъпи клипове. Защото ще правиш направо някакви говняни. Някакви глупости само. Ти не може да играеш в Майнкрафт без да читнеш. Искам да ти кажа аз на теб, че ти Майнкрафт без да читнеш, да играеш не можеш. Вау! Що замлъкна нещо там, бе? Защо не те слушах. Хора, сега в League of Legends, като за начало, нали, вдигнах 3 левел. Аз съм по принцип 6, но ме баннаха. И към 10 часа вече мисля, че ще съм баннат. И там съм 6 левел, докато на втория ми профил, който си имам, ако ме е за спешен случай, съм вече 5 левел, мисля, че е. И съм си купил... първия герой, който си купих, беше Ани, понеже ме кефат някакви момиченца на ужасите, дето мятат огън. Обаче
трагична. Много е слаба, искам да ви кажа. Никога не правете грешка да си я купите.